Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Roblox. Или по-точно Doors. Играта, която вие толкова много харесвате. Преди да започна, искам да ви кажа, че съм прочел всичките ви съвети, за което ви благодаря. Разбира се, едва ли съм запомнил абсолютно всичко, но предстои да видим как ще се справим. Разбира се, ако искате още на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че имаме промокодове в ZoneBG и ако искате отстъпки, може да използвате тях, а именно HexWinter и HexWinter PC. А сега ви пожелавам приятно гледане! Каква е тази музика наистина? Добре, спрям. Аз съм Сьорна. Така. Дън-дън-дън. И аз си дрънкал, време е да действаме. Взимам ключа. И отключваме и започваме. Предият път до коя врата стигнахме най-много? О, не помня. Така хора, искам да ви благодаря за съветите, които ми дадохте. Какви са ти дали, аз не знам никакви. Така. Ако когато отворим врата, директно започне да премига нещо, крий се. Хубаво. Ако видиш това малкото, което ти се качва на тялото и ти казва пссс, трябва да го гледаш в очите. Аз нарочно не го гледах. Да, и аз нарочно не го гледах. Така. Продължаваме. Първите врати са лесни. Да, не, то първите 10, да... до деветата няма проблеми, просто си джиткаме. След деветата става лошо. Някои неща не ги разбрах, но с опита ще разберем. А, чу се някакъв звук. Васе, земя ти, как да ти я пусна? Не можеш. Не трябваше да взимам малко. Е, нищо да ти ще светиш. Се тая. Давай напред. Първо толкова светеше, че не помня. С мишката. Така, търсим пари и други чудеси. Ако има медкитове и такива работи, също ще се отползват. Тук взех малко кинти. Я взех още, паричките. Още. Богати станахме, батко. Почти пари, супер. То не ти ги дава едно към едно с тези, които взимаш. Дели ти ги май на 2 или на 3, нещо такова. Да, защото сме двама майза. Не също се знам. Добре, давай насам. Може да ни ги цепи на две заради това, че сме двама, не знам. Става жълта лампичката, преди май ставаше друг цвят, а не сега. Не, същия си е. Чувствам някакъв саунд. Всичко е точно от 10-та. Айде, тук вече става пак. Криси! Не мога да се скрия, се няма къде да отида. Его букука, бе, махай се от тука, че ще светна в очите си. Излизай! W! Така. Добре. За момента всичко е както трябва. Насам сме. Оу, монстър не трябва да светиш. Някъде псът на монстъра, гледай го! А де го, бе? Ми не знам. А, добре, давай, влизай. Ама не гаси, бе! Да пестим! Мозъре, бе! Бо, бе? Ще те убия, брат! Ма, кво има? Та псътка, щотото ми излиза на екрана. Изплаши ме! Не, на мен не ми излиза. Няма проблем. Добре, излизай на там. Аз си викам, свети ми тука да го видя къде е, брат. Той предаш и напред. Какво се криеш са? Чува музичка. И какво? Ох. Виждаме. Аз давам газ директно към другата врата. Излязох. Така. С тебе. Стига бе, брат! Тропка, майка ти ще те ритна. Абе, нека си тропка. Аз си мислех, че това нещо... Чекмеджето е, не влизи в чекмедже. Не в чекмеджето, а в гардероба. Ох. Тук дръжката е друга сега. Боже господи, трябва ми хил човек, аз съм на един удар живот. Ей ми, лошо. Дай аз на кода отпред тогава, защото съм на макс. Ай, то това няма да помогне, той се тая. Давай, отваряй. Трябва ми спешно хил. Мисли ето си, тук мига когато... за тази врата. Е, отвори ти тогава. А, добре. Мислех си, че когато отида на светлина, онова нещо автоматично изчезва, обаче се оказа, че не е така. Мога да се скрия тук отдолу. Внимавай, ако има хил, да не го вземеш. Взех ключ. Добре. Вземе ти, ако искаш. Изтрябвам ми е. Така. Давай напред. Ох. Отваряй тази врата. Мъди отдолу да се скрием в това.
То назад няма да излезе от... Влизай, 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 влизай вътре! Ама в предния... Там... Идва! Майко мила изрода! Монстре, що отиде назад, ако не е тайна? Защото посял... Вътре. Така, пари! Внимай да не вземеш хил, моля ти се, тука трябва да има. Да, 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 разбира се. Ето, намерих си, добре, хилна. Е, мале, то парички. Толкова много хилна, че направо срамота. Още парички. То нищо няма. Да, тук няма нищо, добре. Ако останем тук напред. На тъмното... Това не е тъмно, няма да ни убие. Така... Тук има още шкафове. Пари, пари... Няма нищо. Още пари, още пари. Това сега да ви отвориш тук отдолу да не взема сега пима. Просто чули ми ги взима, защото ми се струва, че като има пари. Парите да, парите автоматично ги взима. А, добре, значи другото не. Добре, безопасност. И тука няма нищо. Някакво тропа не чух. Да, аз отворих. Тука ще се чуе пст. Давай, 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 напред, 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 напред. Нищо не виждам. Добре, няма го, няма го, няма го. Всичко е под контрол. Нагоре и нагоре. И тук всичко е както трябва, но няма хил. Аз все още съм неизключително малко. Нагоре. Добре, тук ми харесва, тук малко по-спокойно ми изглежда мястото. Запалка, я взех, добре. Идеално. Добре, моята почти е свършила, тъмън да заменим малко. Е, ти си имаш кръв, така че на тебе не ти трябва. Дай моята да я довършим, ти няма пускай твоята. Ако нова го чуя... Нататък вали доста. Всичко. Брат, как няма хил, бе? Охо, няма, някой брат. Тропа, някой тропа. От шкафа. Аз съм... Чакай малко, изчакай, не мърда, искам да се увелича звука, защото ми е тихичко. Васе, хвана ме, изчезнах! Нямаме! Помощ! Монстър. Помощ, Васе, хвана ме! Тъпли си, виждам те. Не си, не ме виждаш, какво ме... Как ме виждаш? Аз съм в друго измерение. Ти си на наркотици. Да. Оле! Това е страшно. Това, това дългия коридор имаш и нещо за него. Его въпрос, защото после не разбирам с каквото и да си. Тук чук отзад, не ми отваря и там. Аз взех хил, обаче не знам защо не се хилнах. Как стана това? Не съм. Ми не можеш ли го вземеш да... Оле, бързо, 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 бързо! Тъси да се крием! Аз се скрих ти. Чакай! Аз помислих, че няма да дойде, излизай. Аз съм излязал вече. Ти къде си? Извей насам. Ти къде си, бе? Надолу. А. Брат, помислих си, че няма да дойде и го чаках до последно. Така. Тука, не отваряй, е, не отваряй гардеробите. Добре. Супер. Абе, инвентар няма ли в тази игра? Това се отвори само. А, не, тази ще го отваряш още. То само се отвори. Така. Бързо! Очи, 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 не гледай! Не гледай към очите! Монстър е чусепс. На те насякъде има очи, човек. Какво да направи? Брат, какво ги правим ти очи? Не знам, насякъде са. А къд, на къде е нивото? Това тука... Може да си го гледаме. Това значи, че малко по-напред ще се спауне една гад, която ще почне да ни преследва. Да, и аз предположих, че има нещо от съсна. А тук сега трябва да наредим картините. Чакай малко. Така. Манията по-дълговата, така. Добре. Топ, готово. Стой сега, не влизай! Отварям, не влизай! А, влизай някъде! Чакай, идва ли? Не. Май е в следващата стая. Добре, сега ще сме в безопасност. Така. Да, тука е, стой са! Тука ще се спауне и трябва да следиш някаква стрелка или светлина или не знам какво е, да знаеш. Васе, съжалявам, ако влизай. Не грешим, айде. Амехо? Май следващата стая вече, това е, давай да повече. Ами май трябваше да има очи също в пустините, за да се спауне. Аха! Ето го! Мани го от мене, бе! Идва! А той е човек! Ма не ме гони, бе! Монстре, бягай! Пръста газ!
убила! Аз съм спасен! Зад мен е помощ! Избягай, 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 стой! Избягам! По-скоро не избягахме. То ме охапа по дупето, брат. Как бе? Не знам, май... Май като лязваш в новите, може и огън да съм пипнал, не знам. Огън си пипнал по-скоро. А, запалка, вземи я! Така. А, на мене ми трябва да се още хил човек. И на мене ми трябва аз съм на един удар. А, значи ти ще го взимаш, ако видим. Аз съм на малко на един по-стабилен удар. А, ти си над половината. А, тук и двамата си светим най-добре. Ако чуеш 360 се завърташ. И гледаш навсякъде. Оба, отворих без диск. А, да е това! Добре, изплаших го, идвай насам. Справих се. Справих се. Хващаме му цаката вече. Хилнах се. Вече съм на половината. Добре, найс. Мене един път не ми е дал шанс да се науча да го изплашвам това. Влизай, влизай, влизай! Леле, последни момент, да. Излизай! Така. Леле, бе, побърканото нещо, гадно. Дълъг коридор. Това е малко спокойно стая, найс. Nice. Абе, дълъг коридор не е много спокойно, май. Дългите коридори май ми харесват най-много, защото имам видимост. Ха-ха! Поне за сега. Пари, пари, пари! А, хил! Кой ще го вземе? И на колко си? Ми... на около 45. Добре, вземи го ти, защото аз съм на 65. Добре, ми вече аз съм някъде толкова, да. Влизаме насам. А, още готини стаи. Да, топ 46. Чакай, да отворим това. Чакай, бе, отваря ги кинт, довери. А, това не го видях. Не мигна, добре. А, е, това е най-готиното. Тук няма никакви заплахи. Само си по утре. Ключ! 47! Това е за готио! А, монстър, не, чукнеш? Не, готио да ни гони още. Да, това беше грамотевица, не се притесняй. Добре. Тук можем да... Нещо тропа. Някой ходеше. Да, някой. Хил, монстър, лаго вземи. Чакай. Вземи го ти, нали сме на един и същи хилт. Е, хубаво, вземи го ти. Аз вече натрупах копица с някои неща и... Стой, че вязах под леглото без диска. Е, сега ще дойде да го взема, само да долутвам. Добре. Но той лек ме нападна, да, вече ми трахила. Как, какво те нападна? От шкафа като отворих и от някакъв пак ми скочи на лицето и ме ухапа. Оле, майко. Къде е хилчето? Е, в тази тука стая. Е, тука в шкафа, който не е отворен май. Всичко ли отвори насам? Не... До някъде. Бе, тази лепенка хилна ли ме въобще, да, хилна? Много малко хилват. Добре, еми това е, нямам повече, давай напред. 47-ма стая. Стой да допроверя, чакай, чакай, чакай. Аз имам 490 кинта. Ще ми се сърдеше, ако ходи до туалетната, защото ми се допика, брат. Айде, пикай бързо. Отстивам. Само да ти кажа, 50-та врата е нещо като наистина дълга мини игричка. За която ще трябва сме изключително за който трябва сме изключително внимателни. Така. 47-ма врата. Дай да видим какво става надолу преди да отидем към 48. Добре, еми няма нищо, давай натам. Той. Там ще има чудовище, което е от... Гледал ли си Stranger Things? Да. Еми като едно от чудовищата от Overworld или там как се наричаше, как беше? Добре, Inside Out ли, какво беше? Не помня как се наричаше самия свят, от другата вселена искаш да кажеш. Да, ето такова е чудовището и не трябва да ни вижда. Ама брат, аз съм с три глави, как няма да ме види? И готово, за мина. Мига! Това беше. Това беше! Ето го! О! Едва шива някъде кончо! Ами трябва да сме тихи. Клекни, клекни, клекни. Трябва да решим някакъв пъзел. Има два етажа. Чакай, не, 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 стоя натам, коли натам, коли натам. Пред нас е, буквално е пред нас. Имаме шкафове. Брат. Влизам в шкаф. Монстре! Много е близо! Да сам! Аз не съм с тебе! Как че не си? Помисля, че се разделихме.
Така. Защото не те вижда. Видях си, ничко има напред. Да, това не го взимай! Това нещо му атраква вниманието, ако го взем. Идва, остава се! Къде бе? Зад нас е! Маняк, но не видя! Не мога да тичам! Не мога да тичам! А, избъкай. Ебах ти шитъра. Не ме видя. Влизам в гардероб. Не можеш да влизаш в гардероби. Мога да влизам. Монстър е пред мене. Търси. Аз отвънка, не ми говори. Търси нещата от пъзела. Опитвам се. Аз дори не знам какви са. Има картина на име е финал. Така. Ето го отгоре на това. Добре, може тука да видях, че има нещо май за взимане от тия редове тука. Да, ето, взех някаква книга. Шестоъгълник. Добре, найс. Идва към мен, обърни. Чакай. Къде трябва да е поставен този шестоъгълник? Не знам, ама... Идва към аз! Спокойно, бе. Идва тука! Чил! Леле, видя май. Май ме видя! Видя ме! Гони, трябва да се живи! Влязох в гардероб. Трябва да отключим катинара с комбинацията от книгите. Видя ме! Аз излизам. И мене ме видя. Мене ме видя. Мале, видей ме, не по-път сериозно ме видя. Не ме като път. О, май заминам. Жив ли си? Не, жив ме. Убийте! Ти си пах тиканата жена. И знаваш ли, че защото тебе те видя и аз трябва да му се измъквам и то обърна посоката и накрая излязах зад него, а той беше точно на гъла. Добре, на втория етаж съм. Книги. Брат, не виждам книги, които мога да взема. Влез ме, маняк! Какво стана? Аз като те спектейтвам и не го виждам него. Само го чувам. Брат, аз не виждам книги, разбираш ли? Ето къде умря. Той ти откъснал главата, брат. Той ти откъснал. Откъснал ти главата. Трите глави, искаш да кажа. Аре, моля, питам къде е другата книга. Къде е тази книга, бе? Книга. Няма. Това много е тъпо, защото не те виждам. Като хората. Буквално дори не виждам. Тихо! Чай да видя точно къде. Ето взех една! Хикс! Ето да. Добре, браво. То май ме видя. Значи трябва да събереш 8. Фу! Маняк! Ти е баваш. А не, чакай. Не, трябва да ти 5, иначе има общо 8. Трябва да събереш. Е, там горе има със сигурност една, която не съм взел. Той че кукъл ми заби. Това нещо много рязко дойде насам. Нагоре ли ще дойде? Май да. Добре, този се махна. Върши музичка ми. Да. Следвай музичката. Добре, снех една. Идва. Май, не мога видя. Да.
Мале, за малко не умрях. Май ме видя. Има някакви значи е фалашки батъл, себе. Няма, на всякъде бонус. Ох. Как стана това, бе, брат? Това е измама. Това е измама, да. Убиме през шкафа. Е, баси. Ми ти, той може би те е видял как влизаш и затова предния път може би не е видял. Убиме през шкафа, брат! Нищо, следващия път ще знам какво да направим. Дай, ще помагаш най-вече. Да. Аз се разбрах това как работи. Дори да е над газа ти няма чак такъв проблем, просто почти мога го игнорираш. Да, знам. Аз не знам как умря. И така, това накрая не знам дали беше бък или просто е стоял отгоре върху шкафа и аз нямам идея. Но жалко, че монстъра умря, можехме да стигнем доста по-напред. Другият път обаче ще го направим със сигурност. Така че отново искам да ви благодаря за съветите в коментарите. Ако епизодът ви е харесал, не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите по един коментар отново и да се абонирате за моя канал, за да не седите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до скоро!